напинал главна боляка, грана и жадна също като мене. Мами напинал главна боляка, гладна и жадна не заборавам. И специално за Бобчо. Ичка, за Бобчо. За Бобчо специално. За Бобчо ли? Да. Мали си Рома, бе, той да не отпинал от това Бобчо. Росно ливаде на мало бордота ме горе. Мама продаде росно ливаде на мало бордота ме горе. Да ти купи свилена роба, злато и коприна. Да ти купи свилена роба, злато и коприна. Мале. За Бобчо, за Бобчо. Бобчо ли? Бобчо ще почепе на бира, Бобчо. Мама продаде росно ливаде на мало бордо. Там горе. Да ти купи свилена роба, злато и коприн. Да ти купи свилена роба, злато и коприна обаче. Иди си, пено, иди си, мама, да ти не гледам босите крака. Иди си, пено, иди си, мама, да ти не гледам босите крака. Да ти не гледам босите крака, спуканите пети. Да ти не гледам белите ръце, без златни гривни, мале. Обаче да знаеш, зато ли тебе мама гледала, да те даде на балашунки. Зато ли тебе мама гледала, да те даде на балашунки. Да му переш кални на вуща и да му ринеш биволски лайн. Да му переш кални на вуща и да му ринеш биволски торти. И за Бобчо. Поздрав за Бобчо. И отново за Бобчо. Айде, Бобчо.
И за Бобчо край. И за Бобчо, Лека нощ, дечица. лека нощ, деца. Така. Аз ми Ага, се пиете здраве. ми се плаче. Така по план. Нали? Така е. Айде, на здраве. Живи и здрави. Все Всички така да е. хора. Кога сме най-зле, все така да сме. Ма ти писа ли ми телефона да ме викаш някой път някъде. Ще ти го напиша? Пиши тогава. Сега ще го напиша. Кажи го. 0889. Да. 29 314. Еш, аз мисля, че ще пишка, защото... Тук ще го запомним. Ето е лебе. 0889 29 33 14. Пишичко с акордеон. Записал съм го, бе. Така по план. Защото и аз ще ви живей не съм от тъй. Пей сърце. Ей! Какво да кажа, като съм старо куче? Ти си от дръта коза, Яре. Ей, виж какъв. С моя стар кон каса движи. Железния ми кон. Това ли е желез? Това е моят железен кон. Не е го там? Ако не, то аз съм... За него съм седил 4 часа. 4 пъти по 4 часа. Той струваше 130 лева. И аз нямам пари. И викам, ще ми свири, ще ми пее. Ма той убав? Убав, аз го... Кажи, брат.